Drake tá na gente aqui. As Max só Bulgária. E o Daphne e o videoclip. Videoclip. Ainda não mostra bem pro sujeito, né? Този въпрос с лов, но не е с това. Честит ден на... Честит Свети Валентин. Ще хоча това видео по-късно. И излезе да нямаме това на видеоклипове. Просто аз се занимавам с този YouTube канал, който е Пашърс БГ, който преди беше ХЕВЕ. Амено. 13 абоната по 3 гледащи. Играем Clash Royale, Clash of Clans и имаме ново интро, което е, че ние аз слагам, защото са получи кофти. Добре. Трепни, и нече ме бити, и заспаче на декал, яганци гладне, алвуци, че макари на трен. Барбити си ти, ей! Трепни, ма само трепни, и я чу за тебе.